втора част. И аз имам TikTok и други социални мрежи, като YouTube, TikTok, Instagram не. И Snapchat. И да. Това са работите. Даже днеска е, между другото, днеска е 31 декември на година и в момента часа е 6 часа и 36 минути. Води се 6:30. Така, сега ще покажа сурвачката. На 3, 2, 1, тадам! Бау! Вау! Сега ще гледам листче. И друго видео ще какво ми донесе до Коледа. Леле! Така. Така. Да го слагаме. Чакай, схвърчаха две. Между това е ден. Тоги. Чай. Кое от двете? Е това. Или не това? Едно или две. Имате 5 секунди да напишете. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Айде това. Нарисува нещо коледно. Не ми се рисува. Ще изтегля още две. Само не е да гледам филм, такива, защото така да съм писала. Направи коледен влог. Добре. Аз в момента снимам, но ще направя и влог. Последно. Дано да е нещо хубаво. Дано не гледа коледен филм. Направи прическа на майка ти. Мама си е хубава. Тя се направи. Вече. Хора, знам, че е нечестно, обаче това вече ще го сложа да направя друго. Сори. Е това. Качи видео в YouTube. Ама за какво правя? Добре, това се бори, че качвам видео в YouTube. А влог и трябва и влог. Нищо, ще кача едно, това не се бори, а ще кача едно видео в YouTube. Пак и влог. Еми хора, това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Чао! Коста набе!